Издирването на хора след пожара в жилищна сграда в Лондон продължава. Най-малко 65 души са все още в неизвестност, като има вероятност да са загинали в огнения ад. На въпрос дали смъртността може да надхвърли 100 човека, командващият лондонската полиция Стюарт Кунди заяви в четвъртък, че се надява броят на жертвите да не достигне трицифрено число. Въпреки това от полицията предупредиха, че броят на жертвите, които по официални данни до момента са 17, най-вероятно ще нарасне. Междувременно очевидци на пожара разкритикуваха полицията и пожарната по отношение на спасителната акция. Казаха ни, не се безпокойте, ще се справим. И на полицията ѝ отне 40 минути, за да се появи на мястото на пожара. На пожарникарите пък им отне 3 часа, за да обиколят горящата сграда. От полицията отхвърлиха обвиненията, като заявиха, че са пристигнали на мястото на инцидента само за 6 минути. По данни на пожарната, в спасителната операция са се включили около 200 пожарникари, 45 камиона и няколко хеликоптера. В четвъртък британският премиер Тереза Мей заяви, че ще бъде извършено подробно разследване на инцидента.